Почваме веднага следващия етап, който вече казахме е така нареченият подпис на майстора. И това е отделянето на всички елементчета едно от друго, последством скосяване на страните там, където е нужно, отделянето им окончателно един фон от друг, където е възможно, закръгляне, извивките, т.е. тотално прочистване на дърворезбата, с което вече се слага окончателно край на лющене или отнемане на каквото и да е по нея. Задаване на дълбочини, стеничките оправяне окончателно, т.е. колко ще са тънките. Задаване тук на дълбочина също, като се стеничката на това листенце се оправи и се изчисти. Тук вътре дълбаене, грозденцата в основата също ще бъдат вкарани навътре. В окончателно приключване, т.е. тези 2%, които останаха, и всичко това ще се случва единствено и само с тези инструменти. Няма голями длета. Малки длета, с които се работи и се взима нужното, което е излишно. Много бавно, много малко, но то няма и много работа. В смисъл, ние преди това вече сме си взели каквото е нужно от дървесината. Тук остава единствено и само да се предаде този 3D ефект, когато погледнеш дърворезбата отстрани, да се създава впечатлението, че всичко е наслоявано отгоре, но то едно от друго е независимо. И така, почвам си, няма да говоря. Тук просто ще снимам. И ще казвам с 2-3 думи какво съм направил. А самия ефект ще го виждате вече готов. Кажи и Дани. Това нещо оглежда, че е с тъска. Не, с шкаф. Да, не е тати, не е дръжка на шкаф. Това е да... Да, това е длето, тати. Казва се шприхел. Тези тъничките инструменти. Това е германска име. Не знам дали е германско. Не знам дали го казвам помежду другото точно, но аз им казвам повече мини длета на това. Добре, започваме. И така, започнах отделянето. Виждате, задавахме тук дълбочина, продължихме си кончето в дълбочина. Ето как стои така. Вече съвсем различно стои. Ето тук, което е необработеното. Съответно, първата жертва, това мини длето тук при това почистване на зъбчето се щупи, прекърши се като игла. Това е инструмент на Белайзен. Аз работя с тези инструменти и не мога да бъда критичен към тях, просто ще се обадя на фирмата производител и ще си поръчам още едно. Не мога да бъда критичен, защото нямам база на сравнение. Тези длета са специфичните, се водят за мини гравюра. Трудно се намират. Няколко са фирмите изобщо в света, които ги произвеждат. И една от тях е Киршен, съответствено. И на българския пазар нашата си фирма Белайзен също ги предлагат. Пак казах, аз не съм имал база за сравнение, за да дам критика или нещо подобно. Ще се обадя, ще попитам дали могат да ми изпратят пак такъв.
естествено ще си го заплата, но е факт. Първата жертва в тази дърворезба падна. Що се отнася до китайските инструменти, мислих, че те ще ми вършат работа за почистване, но не. Макар че са доста остри. Виждате? Некак си не се получава, поради простата причина, че аз го казах. Заточката не е стандартна тук. Тя е двустранна. Принципно при такива инструменти заточката трябва да е едностранна, т.е. като при класическите си класическите длета. Ето това. Тогава те са по-ефективни, защото ти ползваш едната стена като опора. Докато тук може би трябва да ги преработят, може би трябва да си ги наостра едностранно и тогава ще са по-ефективни, но въпреки това се опитвам и с тях да поработвам. Така, продължавам, няма да снимам кой знае колко и да говоря. Ще се включа някъде по средата и ще покажа какво всъщност се е случило. Но, виждате, тук вече се опитваме, защото ние, да кажем, фронтално сме задали дърворезбата. Сега ще се опитаме, когато тя се гледа и от ъгъл, точно е това нещо тук, за което говорих, отделянето, да е видно. Този 3D ефект. Помежду другото, това е разликата между дърворезбата и ЧПУ-то, както му казват. Всички тези машини, дремели, разни такива фрези и така нататък. Ето тези неща тук, те не могат да ги пресъздадат. Те предават единствено и релеф от основа нагоре, но не и дълбочина. Така че темата с така наречените фрези и ЧПУ-та, машини, които дълбаят и резбоват, не е достигнала етапа, в който примерно ще заменят човешката ръка в дърворезбата. Макар че те правят страхотни работи, сложни елементи, по-бързо, по-евтино. Точно това, за което говоря. В смисъл, дълбочината, почерка на самия дърворезбар, те не могат да го пресъздадат. Дори и при такъв шаблон, те няма да могат да се справят. В смисъл, ако копират. Защото тук, виждате, той е близо 1 см в дълбочина. Това нещо, тази машина няма как да го пресъздаде, поне на този етап. 2026 година. Това нещо, машина, точно така както в момента аз го правя, тя не може да го пресъздаде. Пак казах, тя прави единствено релеф от основа до основа, но не и в дълбочина. Продължаваме си. Да правим едно обобщение. Какво правим до момента? Продължавам да си задавам дълбочина навсякъде. Взех обаче едно решение, което в принцип не е хубаво да се взима накрая, но се наложи и това е тази част, която трябваше да се огъва тук, я махнахме. Защото по този начин, както стоеше, нямаше как да се върже с това, че тя стои на клонче и нямаше как да задам точно ето тази дълбочина. Щеше да стои някакси неестествено, затова го махнахме, но ще има и още една преработка на самия лист. И това е тази част. Тук ще бъде взета на равнението на тази част, като тук това цялото ще стане една голяма ямка. Защото и така листа не стои добре. Това ще го направя в следващото клипче. Иначе
зададох си дълбочина тук, отделих листенцето, виждате, и го поставихме върху грозденцето. Тук също. Не знам дали е видно. Тук си го отделихме от кончето. Същото направихме и тук. Започнахме работа и по самото птиче. Ето сега е видно. Когато се задава дълбочина, е тази сянка, която пада. Не знам. Ето сега е видна сянката. Това автоматично отделя птичето от листенцето. Когато, примерно, светлината от свещите или падат върху дърворезбата, то тогава усещането, че птичето е пред листото, ще се усили, докато виждате, че тук го няма това. Защото тук не съм работил. Работих само по това. Ето как стои това. Има разлика, виждате. И това е идеята. Тук идеята е с тези вдълбявания, които правиме, да отделиме елементчета едно от друго. Нали? Оставам и това листенце тук, да задам дълбочина на самото листенце, т.е. ще започва една извивка, даже може би това ще стои във въздуха. От тук нагоре то ще се изрежи всичко, това ще се махне отдолу. Но това по-нататък. Виждате, че малко по малко този хаос, който беше в началото, започваме да си го оправяме и съответно дърворезбата отива към своя логичен финал. Ще сложа край на тази част на клипчето, защото по принцип не снимам. Нали? То няма и как да снимам, защото с тези инструменти мъничките стават бавно нещата. Но стават. И честно казано, точно това финалното завършване е най-хубавата част от всичко, което се случи до тук. В смисъл, това е вече насладата от дърворезбоването. Когато поставиш своя почерк, детализираш възможно най-финно елементите и дето казват, светлината в тунела вече е видна. В смисъл, излизаме на финалната права. Така казах, че ще се оправя това листо, защото не стои както трябва. И продължавам. Така. Това е за това клипче.